Голямото дерби от първия кръг на ФБет Лига между Лудогорец и ЦСКА е тази вечер от 21:15 на Хюве Фарм Арена. Двата отбора се срещат за първи път още в първия си двубой за сезона. Шампионите вече изиграха два официални матча срещу Динамо Батуми, а официален дебют начало на червените ще направи новия треньор Томислав Стипич. След разочароващия край на миналия сезон за ЦСКА, кампанията сега започва с 7 матча, в които червените няма да могат да разчитат на подкрепа от своите фенове заради наказание. Поглеждайки назад във времето, гостуването в Разград за армейците е труден тест. Само една победа в общо 21 изиграни матча. В предсезонната подготовка обаче тимът бе безапелационен, печелейки всичките си 7 контроли. Разбира се, че сме готови да се реваншираме на нашите привърженици. Надяваме се, че ще започнем сезона на висота и ще дадем всичко от себе си това да се случи. Първият двубой за кампанията винаги е най-важен, за да придобиеш увереност. Едно обаче е сигурно, във всеки един сблъсък ще играем за победа. За Лудогорец кампанията вече започна с добър първи матч срещу Динамо Батуми. Въпросителните идват след представянето в Грузия, което не бе от висока класа. Ще има ли промени при Орлите с оглед на товарната програма или Георги Дерменджиев ще заложи на състав, който вече има игрови ритъм? 10 поредни домакинства Лудогорец няма загуба от ЦСКА, а през миналата кампания шампионите бяха крайен победител и в трите изиграни матча. Двубоят започва 21:15 на живо в ефира на Диема Спорт. А това е финал.